Сидим на труси, тихо думата, кой ще залюби бяла калина. И сега да ви срещам, уважаеми слушатели, с останалите музиканти от сегашния състав на Конушенския народен оркестър. Георги Гогов, който е предметен от този стил, то ще ви запитам, има ли тези мелодични песни, които наистина извиват в цяло Конушко? Какво ви направи такъв музикант?